Алин Мехмет Лисанков е ученик в гимназията в град Белица. Той е на 17 години и от няколко години заедно със свои връстници от България и Македония се грижи за военното гробище край Ново село, Македония. Някога това гробище е било спасено от югославската репресивна машина спрямо македонските паметници благодарение на хитростта на местните хора. Те остават 3 гроба в началото на пътя, в които са погребани югославски войници. И така спасяват военното гробище. В него днес са положени 71 български войни и няколко македонци, загинали в Балканската, Междусъюзническата и Първата световна война. Преди да тръгнем да търсим нови цели, трябва да знаем нашата история. Когато нашата история е толкова богата, толкова интересна и толкова героична, просто ние трябва с гордо дигната глава да гоним новите цели. Ние помагаме с помощта на доктор Врабевски, почистваме паметниците, грижим се за тях да не бъдат осквернени, чисти, просто да ги покажем пред Европа и пред света, че ние имаме паметници, имаме история. 19-годишната Ангела Петрушевска от град Прилеп също е сред учениците, които се грижат за гробището. Тя мечтае да продължи образованието си в България и да стане лекар. Този ден, 6 май, е денят на загиналите войни от Македония и България. Те са пожертвали живота си за свободата на своята родина. И с какво свързвате този ден? С дълга ни към младите хора, които трябва да бъдат възпитавани в дух на родолюбие, за да създаваме предразполагащи фактори за тези деца да обичат родината си и да са мотивирани да останат в нея. И нашия дълг включва да покажем лична отговорност, личен ангажимент и лична инвестиция задължително спрямо това, в което вярваме, за да ги научим да изповядват идеите, които изповядваме и ние. Благодарение на Фондация Българска памет, която съдържа в името си памет, ни помага да дойдем тук, да видим всичко, откъде сме тръгнали ние и нашата държава, да почитаме историята си, героите си и да сме горди, че сме българи. Ние се грижим за гробовете целогодишно, не само на този ден. А днес си спомняме за загиналите герои. Това е наш дълг, това е паметта. Преди малко видяхте съвместно честване, както с нашите домакини от Македония, така и между бивши врагове. Тук имаше военни аташета от Съединените щати, от Гърция, от други държави членки на НАТО и на Европейския съюз. Хора, които са били от двете страни на барикадата, в момента могат да градят заедно общото си европейско бъдеще, изповядвайки европейските ценности. На това искам да науча младите хора в България. За 8-ма поредна година Фондация Българска памет организира поклонение на българското военно гробище в Ново село, Македония и тържествено честване на Деня на храбростта 6 май. В инициативата се включват свещеници от Македонската православна църква, граждани, политици и общественици от България и Македония, както и 250 младежи от Югозападна България, Македония и Западните покрайнини.